Здравейте, аз съм Биц. А аз съм Боб. Ние се справяме с всичко. И с малко знания ти също можеш да го направиш. О, ние можем да се справим. Можем да се справим. Ще намерим начин. С идеи и игри. Биц и Боб са винаги готови. Биц и Боб, ти можеш да го направиш.